Здравейте! Разглеждаме шести въпрос от конспекта – корелационни функции на сигналите точка свойства. Корелация означава взаимовръзка, или ние тук в този въпрос ще изследваме влиянието на един сигнал върху друг в функция от времевото отместване на двата сигнала. Започваме нашите разглеждания с това, че имаме два непрекъснати сигнала S1 и S2, като S2 е отместен на някакво закъснение тау спрямо S1. Тези двата сигнала са периодични, освен това, с период голямо T. Желаем да видим каква е средната мощност на сумата от двата сигнала. Ще трябва да интегрираме в период сумата дигната на квадрат. Имаме формула за съкратено умножение. Първото събираемо е мощността на първия сигнал. Второто събираемо е също така мощност на втория сигнал. Закъснението няма никакво значение, тъй като от равенството на Пърсъл видяхме, че средната мощност има отношение само към амплитудния спектър, не към фазовия. Зависи само от амплитудния спектър. Така че отместването на сигнала в времето води до промяна само на фазовия спектър, така че тук можем да напишем P средно 2. Плюс третото събираемо е два пъти и обозначаваме psi1,2 от тау, а psi1,2 е равно на 1 върху t интеграл в период от произведението на единия и втория отместен във времето сигнал. Това се нарича взаимна корелационна функция. В зависимост от взаимната корелационна функция в определенето на тази средна мощност можем да различиме следните случаи. Ако psi1,2 е равно на 0, то сигналите са корелирани, са некорелирани. Или просто мощността, общата мощност е сума на едната мощност и другата мощност, или сигналите 1,2 са независими. Ако psi1,2 от тау е по-голямо от 0, то сигналите се усилват взаимно. Ако psi1,2 от тау е по-малко от 0, сигналите
се отслабват. Или в двата случая, по-голямо или по-малко от 0, сигналите действат синхронно или между тях има някаква корелация. В един случай се усилва, в другия случай се отслабват. И можем да направим следното обобщение, че взаимната корелационна функция psi1,2 от тау на два периодични сигнала е следният израз. Взаимна корелационна функция на периодични непрекъснати сигнали. Ако погледнем израза, той наподобява скаларно произведение и това е именно такова нещо, но тук вече изследваме как това скаларно произведение се променя при промяна на отместването или закъснението на единия сигнал спрямо другия. Очевидно е, че ние в скаларно произведение в статичния вид ще получаваме число, а тук когато отместваме S2 на някакво тау спрямо S1, вече ще получаваме функция на тау и корелационните функции са именно функции на закъснението. Обърнете внимание, че интегрираме по отношение на време. Тъй като имаме определен интеграл, времето изчезва в резултата, остава само закъснението. Когато двата сигнала са непериодични, което е по-често срещани и по-типичния случай, тогава взаимната корелационна функция добива следния вид. Интегрираме не в период, а в общия случай от минус до плюс безкрайност. Не делим на периода, тъй като няма такъв. S1, S2 от T минус тау. Взаимна корелационна функция на непериодични непрекъснати сигнали. Индекса 1,2 означава, че имаме взаимна корелационна функция между S1 и S2. Има един специален случай, когато не разглеждаме два отделни сигнала, а разглеждаме един и същи сигнал. И изследваме приликата между него и него самия, отместен на някакво закъснение тау. Това се нарича автокорелационна функция. Ако сигналът е периодичен, автокорелационната функция се пише пси от тау, вече не се пишат индекси, тъй като става въпрос за един и същи сигнал. Това е автокорелационна функция на периодичен сигнал. Когато сигналът е непериодичен, автокорелационната функция има следния вид. Непрекъснат. Автокорелационна функция на непериодичен непрекъснат сигнал. Четири формули до тук имаме, достатъчно еднотипни. И те се отнасят
за авто и за взаимни корелационни функции на периодични и непериодични сигнали, само непрекъснати. Искаме да видим как ще се видоизменят тези формули, когато разглеждаме дискретни сигнали. За дискретни сигнали. Времето T ще премине като номер на отчета. Закъснението тау ще премине като дискретна променлива m, да кажем. Пак номер на отчет, но този път отместване. S от T ще стане S от N. S от T минус тау ще стане S от N минус M. Пси от тау ще се трансформира като пси от M. Алгебричната сума, т.е. интегралът ще премине като алгебрична сума. Затова можем да напишем следното. Дискретна взаимна корелационна функция на периодични сигнали. Още нещо. Периодът ще премине като n голямо, където n голямо е брой на отчетите за период. Пси 1,2 от m ще бъде равно на 1 върху n сума. Вместо интеграл имаме сума, броячът е n, който е от минус n върху 2 до n върху 2, s от n, s от n минус m. Дискретна взаимна корелационна функция на непериодични, тук е S1 и S2, извинете, на непериодични сигнали. Ето я, дискретната взаимна корелационна функция на непериодични сигнали. Дискретна автокорелационна функция на периодичен сигнал. Пси от тау 1 върху n. S от n по S от n минус m. И дискретна автокорелационна функция на непериодичен сигнал. Тук е m, извинете. Така, още 4 формули в дискретния случай. Авто, взаимно, периодични, непериодични сигнали. Свойства на автокорелационната функция. Тези свойства са само на автокорелационната функция, те не важат за взаимната корелационна функция.
Първото свойство на автокорелационната функция, важно свойство е, че стойността на автокорелационната функция в нула отместване е равна на максималната й стойност. Това е така, защото ние, ако изследваме някакъв сигнал с неговото отместено в времето копие на някакво тау, ще видим, че най-голямата прилика между сигналът и неговото копие е тогава, когато копието съвпада точно с оригинала. Или когато няма никакво отместване и тогава винаги абсолютният максимум на автокорелационната функция ще бъде при нулево отместване. Второто свойство е, че автокорелационната функция е четна функция или пси от тау ще бъде равно на пси от минус тау, както съм го и начертал тук. Защо това е така? Защото ако копието закъснява спрямо оригинала, то това ще означава следното, че можем да кажем, че това е оригинала, но пък копието се отместило наляво. Така че няма значение от знака на тау, дали тау е плюс или минус, стойността на автокорелационната функция е една и съща. Тя е четна функция, симетрична, разбира се, около ординатната ос. Трето свойство е, че с тази стойност пси от 0, за която говорихме в точка 1, е равна или на средната мощност за периодични сигнали или на енергията за непериодични. Това лесно може да се докаже. Ако се погледнат формулите за автокорелационната функция, ще се види, че ако заместиме в тау 0, ще получим 1 върху t интеграл в период от квадрата на сигнала, което е мощност. А тук ще получим интеграл от минус до плюс безкрайност от квадрата на сигнала, което е енергия. Четвърто свойство. За периодичен сигнал автокорелационната функция е периодична с същия период. За непериодичен сигнал пси от тау е непериодична. Както е показано тук, тя има тенденция да намалява по принцип, обща такава тенденция, да намалява с увеличаване на тау. Като казвам тенденция, имам предвид, че тя в някакъв момент може и да не намалява, но в края на краищата за някакви реални сигнали тя започва след някакъв, макар и дълга стойност на тау да наклони към 0. Това, че автокорелационната функция на периодичен сигнал става периодична, като отварям една скоба, че
периодични сигнали има само в теорията, в практиката няма такива. И тогава ще се получава не точно периодична автокорелационна функция, такава псевдопериодична. Но това има ценното свойство, че когато ние имаме някакъв периодичен сигнал, кажем правоъгълни импулси, и те са силно повлияни от шум, и ние не можем да определим периода, защото шума е много силен и той закрива фронтовете. Автокорелационната функция, ако се направи на съвкупността сигнал и шум, то шума в нея ще има много по-малко влияние и тя ще се получи такава псевдопериодична, тъй като сигналът е с някаква крайна продължителност. Разстоянието между максимумите е всъщност точно периода. Шума ще го има и в автокорелационната функция, но в много по-малка степен. Това е ценно свойство, което служи да се открие периода, някаква скрита периодичност, да кажем, на сигнал, който е много силно повлиян от шум. Трябва да уточним, че корелационните методи са оптимални тогава, когато шумът е бял и гаусов. Пето свойство – нееднозначност. От автокорелационна функция не може да се възстанови сигнал. Така, казахме, че корелационните методи са оптимални, когато работиме с сигнали повлияни от бял и гаусов шум. Те са доста мощен инструмент за откриване на сигнали, но тук трябва да уточним, че става въпрос за откриване на сигнали, а за не махане на шум от сигнали, което кореспондира точно с пето свойство. Корелационният анализ няма да премахне шума от сигнала, но може да ни каже даден сигнал, повлиян от силен шум, дали е този сигнал, който ние търсим. Или ние с корелационните методи можем, знаейки предварително какъв е сигнала, да кажем дали този сигнал го има или го няма, когато е повлиян от силен шум. Явно е, че тук, когато откриваме сигнали чрез корелационни методи, предварително трябва да знаем какво се очаква да получим. Нека да имаме някаква автокорелационна функция, която да изглежда така. Времето, интервалът, да кажем тау 0, който е от максимума до някаква стойност, която е много близка до 0, се нарича интервал на корелация. Нарича се и време за корелация. Това време дава ценна информация относно самият сигнал, относно това колко той е предвидим. Малкото време на корелация означава, че сигналът е по-непредвидим като развитие във времето. Голямото време на корелация означава, че той е по-предвидим или има някаква по-дълга статистическа зависимост от някаква негова стойност назад в времето. Интервалът на корелация служи и за правилно дискретизиране на случайен сигнал. По-нататък ще докажем, че за случайните сигнали стъпката на дискретизация е всъщност точно интервалът на корелация.
Много често се налага да нормираме на автокорелационната функция към нейния максимум. Тогава ще получим R от тау, което няма да надвишава единица по абсолютна стойност. Нормирана автокорелационна функция. Просто искаме да работим с функция, която отразява статистическата зависимост на сигнал и неговото копие, но да бъде независимо от неговата енергия, респективно средна мощност, и затова нормираме по максимума. И получаваме R от тау, нормираната корелационна функция. Ами по този въпрос смятам, че е достатъчно.